Още по една цигара жалко черга. Ще намерим точно време, знаете за колко минути? Бъдете готови? Може да падаш, да ставаш емоция, да 15 секунди до старт. Айде, давай, бе! 1, 2, 3, старт! Давай, браво! Хайде така! Давай! По-ситне! Давай, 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 давай! Дорче, дръпни се, бе! Давай! Давай! Айде, Дорче! Чака! Не, Дони! Абе, Дорче! Браво, браво на жената, браво! Айде, следващите! 25 секунди предава първия. Първия, втория предава след 33 секунди. Абе, тръгвай ти, бе! Та жена защо чака? Абе, ти тръгвай, бе! Бавно, внимателно! Ето, браво, браво! Тръгвайте, следващите не ги чакайте, тръгвайте веднага, бе! Ето е евентуално отбора на... Край, ветераните свършиха. Има ето още. Дай! Тя с кого се състезава?